какво грешка? И така, уважаеми зрители, започва официалното награждаване след финалната среща в турнира за купата на Българския футболен съюз при набор 2002. Както традицията повелява, първо на своите медали ще получи достойният финалист с отбора на Берое, който стигна до финалната среща, но отстъпи след достойна игра. Медалите на момчетата от Стара Загора ще връчи бившият футболист на Ботев, ЦСКА и националният отбор и селекционер към Българския футболен съюз Георги Георгиев. Шампионите от отбора на Левски, медалите на победителите в тази годишното издание на турнира за купата на Българския футболен съюз.